Здравейте, приятели! Днес снимаме ново видео и в това видео ще играем SkyWars в Pika Network. IP-то ще е на описание, в описанието и сега да започваме. Така, така няма вземем китове. А, имам 116 скор, преди малко играх, ме убиха, малко фейлове с клип направиха, ама както иде. Сега, това е един от хубавите ми мапове. И така. И така псама. Взема ми това. Водица, не, ще взема карта. И сега от друго ще има Дина. Е, видях ли кой ви казах? Аз съм машина. Аз съм пророка. Абат Герги. Душавам се, ей. Души ме от. Чая малко. Снимам клип, ей. Добре, снимам клип, чая малко. Така. Каската ми това и това. За кой ми е втори лък? Така, сега да се запушвам. Че не знам откъде ще дойде някой. Аз винаги така се запушвам. Някакъв се идва насам. Да, едва ще го правя тук. Ча, имам дърво, имам. Имам блокове, добре. Сега ще направим един диамантен меч. Къде го оставим това е тук? Аре, прави си диамантен меч. Така. Така, другото така. Сега да се наредим всичко по шенките. Значи това е лъка. Блоковете ще са и тук. Ето така. И се товара и тук. Така. Добре. Сега. Готови сме за PvP. Айде да. Добър ми е сета. Това. Те блокове. Е, сега чакай, че имам работа. И за то ще взема. Ай, то спадна! Само аз и още някакви останахме. Ох, маля, то с какъв ми наби. Ох, би го ясно. Легендарка! Ага. Даймонд гащи. Ес. Матушки. Гащи. А, така, нашия пич. Къде си? Приятел, какво правим? Пипя. Пипи ли цикаме, а? Yes! Победих аз, нали? Да. И това беше от този клип. Надявам се ви е харесал. Харесайте се, дайте положителен вот. Харесайте ми клипа, дайте положителен вот. И чао!